Здравейте, Везни! Тук ще разгледам вашата енергия и това, което ви очаква през месец октомври 2024 година. Какво включва разглеждането на месечната прогноза? Ще изтегля една карта, карта на месеца или сигнификатор, най-важното събитие, което ще се случи през месец октомври, вашето емоционално състояние, каква ще бъде вашата лична енергия, една карта, която ще обрисува семейния ви живот и всичко свързано с вашето семейство, какво ви очаква в работен и професионален аспект, финансовото ви състояние през новия месец, върху какво е добре да се концентрирате и да се фокусирате. В какви предизвикателства и трудности ще срещате през месец октомври, и какъв е съветът към вас? Основно прогнозата е предназначена за родените с Слънце във Везни, зодия Везни, но ако имате асцендент, Луна, лични планети в този знак, Меркурий, Венера, Марс в Везни, смятам, че доста от нещата, които чуете тук, ще се припознаете в тях и смятам, че част от събитията биха се реализирали. Вземете си това, което така ви отговаря на вашата лична енергия, на вашите разбирания, на вашите усещания. Не всичко, разбира се, ще се случи. Все пак това е обща, колективна енергия. И така, нека да видим карта на месец октомври за зодия Везни. Някои от вас ще празнуват своя рожден ден и може би така с нетърпение очакват какво ги очаква. Всъщност какво им предстои. Карта на месеца за зодия Везни. Така. Емоционално състояние, лична енергия през октомври, семейство, семейен живот, работа, професионално развитие, така. Финансите, върху какво е добре да се концентрирате и да вложите своята енергия. Какви са трудностите, предизвикателствата през месеца? И тук вече ще сложим съвет към вас и всъщност ще изтегля една ангелска карта за вас, Везни, през месец октомври, също като допълнение. Така. Хайде видим каква ще бъде картата на месеца, сигнификатор, изобщо основно събитие. Сега тук може би месеца ще бъде свързан по някакъв начин с комуникация, обучение. Сега може да се запишете на някакви курсове или самия месец да бъде свързан с повече свобода, с повече общуване, нови контакти, нови запознанства. Или пък може да подпишете много важен документ, важен договор. Изобщо месецът ви е много силен за разговори, за решения, за уреждане наистина на, така, на важни документи. При някои от дамите може тук картата да показва и ново запознанство, дори в социалните мрежи или по време на пътуване, но имаме някакво освобождаване, имаме някаква лекота. Сега паш мечове по принцип не от най-леките карти, все пак тя е свързана и с понякога с клюките, с неразбраната информация.
възможно да получите някакъв вид критика, да обсъждат вашия живот. Но тук имаме един вестоносец, който лети и в ръцете си държи меч. Т.е. тук е някакво решение, може би ще вземете дейност, която е свързана с интелектуална дейност, дейност, която е свързана с писане, разработки, проучване. Между другото, през месеца може да имате някакви съмнения относно конкретни хора. Така че да, картата на месеца е по-скоро свързана с някакви съмнения, но и с проучване, дори до достигане до някаква информация. Емоционалното ви състояние, по-скоро тук ми се струва, че ще затворите така една врата зад себе си. В емоционален план ще се чувствате, може би, една идея по-самотни, изолирани, дистанцирани, ще тръгнете да търсите нещо. Като че ли в емоционален план, да, може да си така минавате през ваш си период. Период на съзряване, период на мъдрост, на добиване на житейски опит. Тук може дори да прекъснете, да се оттеглите от някаква ситуация, от някакви отношения, просто да затворите вратата и да си продължите напред, защото търсите нещо различно, нещо друго. Везни. Сега може често да липсвате вкъщи, да пътувате или да обърнете внимание повече на работата си, на ангажиментите, на някакви обучения. Нещо търсите, везни, и ще продължавате да го търсите. Вашата лична енергия. Вашата лична енергия е свързана с доставяне на радост, удоволствие. Сега тук дори може като енергия някаква среща да ви зарадва или ново запознанство, нова любов. Може да се отдадете на грижи към вашето дете. Като че ли нещо интересно и вълнуващо идва. Сега като лична енергия ще сте като едни деца, ще се радвате на най-малкото, на някакви подаръци, срещи, общуване, комуникация. Дори ще сте и приятелски настроени, нещо ще изкача и ще ви изненадва. Връщам повече емоции определено. Въпреки че емоционалното ви състояние е малко по-затворено и по-интровертно, но по като лична енергия ще сте като едни деца наистина. Ще сте склонни да се забавлявате, да излизате, да се радвате, да си доставяте удоволствие. Може и да се влюбите. Някои могат да се влюбят или пък тук да бъдат зарадвани с детенце или пък внуче. Повече комуникация, определено. Семейство, да видим в семейен план. Ами, някакви тук тайни могат, може някой от член от вашето семейство да пази, или пък да се притеснявате, да се тревожите за някого, нещо да скриете, нещо да прикриете, може да сте много емоционални. Сега тук темата за забременяване, за очакване на дете също е силно застъпена, така че при някой от везните може би и това. Може да имате съмнения относно партньора, или пък да изживявате много дълбоки емоции, да усещате една силна духовна връзка. Сега тук е много важно да не подгравате страховете си, а да се така оставите в ръцете на вашата интуиция, на вашите усещания. В семейен план може да ви предстои някаква ваканция, да ходите до някоя морска страна с паш чаши, може и буквално да сте с семейството някъде на ваканция. Семейен план може да има някакви така притеснения, но и промени. Като че нещо може да се разкрие, да излезе на бял свят. Да видим в работен аспект, висша жрица, в работен аспект може да работите много през нощта или да посветите времето си на обучение, на курсове, да се развивате, дори да развивате социални мрежи, да пишете, да се занимавате с интелектуален труд. Тук държите свитък, т.е. най-вероятно някой от вас може и да подпишат договор или
Какво още? Дейност, която е тайна, прикрита, не се говори за нея, не се показва. Така че да, работа, която е на тъмно, на скрито, на самотно място. Сега тук може да станете обект на някакви манипулации, лъжи, интриги от страна на колеги. Или да имате някакви съмнения относно работата, да следите или да бъдете следени. Също се вижда. Останете си потайни. Останете си потайни. Премълчете това, което искате да кажете. Везни. Не знам, така ми дойде. Много такава тайна, енигматична енергия с тази луна. Да видим финансите. Девятка чаши, прекрасна карта за финанси. Ще се радвате на благополучие, на награди, на парични бонуси, възнаграждения. Като че дори може да си доставите удоволствие, да си купите нещо, което много силно ви харесва. Да излизате с приятели, да купонясвате. Дори тук може да имате някакви печалби, да спечелите някаква награда. Да ви изтеглят някъде, примерно, не знам, от някоя игра. Ето това е духчето, което изпълнява желания, така че да. В финансов аспект, месец октомври е прекрасен за изобилие, за благоденствие, за повече парички. Между другото се сетих, че паш чаши тук може да показва, че ви предстоят изненади за рождения ден, подаръци, тук вашия партньор може и така да укрива, за да ви изненада. Иначе в финансов аспект наистина виждам сбъдване на желание и повече пари, повече изобилие. Награждаване при някой може и да получите награда. Върху какво е добре да се концентрирате? Върху творчески проект, върху това да правите комплименти на приятелите си, да се зареждате от изкуство, да гледате картини, филми, музика да слушате, не знам, към творческата страна, там ще се зареждате, природата също така, любовта, емоциите, срещите, общуването с приятни, романтични хора, хора на изкуството. Ами това е да се концентрирате върху емоциите си, да се концентрирате върху това, което е красиво в живота ви, това, което е свързано с изкуство, с повече романтика и с любовта. Къде ще срещате трудности, предизвикателства, какво ще е трудно? Ми може в семейен план да ви е малко по-трудно, да има дисхармония, да липсва разбирателство или пък да ви е трудно при организиране на някакво събитие, да кажем някакъв празник. Трудностите са в семейен план, създаване на семейство или може би в трудности с съседи, с някакъв имот или с деца. Може да имате някакво неразбирателство с дете или децата на съседи, да кажем. Около вас може да е малко по-шумно и това да ви причинява дискомфорт. Като че ли трудностите са в семейен план или липсата на семейство. Съвет за вас. Везни, запази, задръж, не харчи. Задръж това, което имаш. Не разпилявай енергията си. Концентрирай се. Стъпи здраво на земята. Всяко зло е за добро. Като че тук е много важно да съхраните и запазите личната си енергия и да се концентрирате върху финансовата част. Да не харчите излишно и да не пропускате, когато птиченцето кацне на вашето рамо. Като че ли имате нужда от повече заземеност, от повече структура, от повече стабилност. Възможно е да уреждате финансови въпроси, инвестиции, покупка, продажба на нещо важно. И като съвет е, всяко зло е за добро. Онова, което изглежда като проблем, всъщност е отговор на твоите
молитви. Когато всичко се разреши, ще видиш каква е била истинската причина за сегашното ти положение. Довери се на Божията закрила и безкрайна мъдрост. Бог ще отвърне на молитвите ти по най-добрия за теб начин. Така че не съжалявайте за това, което не се получава, не се случва, защото то е за добро. Но тук трябва нещо да, като че да запазите, да съхраните, да реставрирате, дори и да започнете да пестите. Дори буквално един много простичък съвет. Започни да пестиш. Това е, което излезе за вас Везни. Надявам се прогнозата да ви е била полезна и ви пожелавам успешен месец.